Едно от най-мащабните изложения за мебели в света, Салоне Дел Мобиле, се проведе за 62-ри път в Милано и отново ни зареди с много вдъхновения и идеи. По време на изложението бяха представени акценти, материали и форми, симбиоза от креативни и устойчиви решения в новите колекции на световните производители в мебелната индустрия. Теракотени нюанси – една от основните цветови тенденции тази година, хармонично бе комбинирана с земни тонове върху покрития като естествена кожа, мрамор и дърво в новата колекция на световно известния бранд от най-висок клас Baxter. На почетна позиция е и цветът на годината на Pantone – Peach Fuzz, акцентен в новия модел кухня от колекцията Aspen на Doi Mokkucine. Peach Fuzz добави нотка артистичност и финес към интериорните палитри. Брандът Molteni впечатли посетителите с новия си изключително атрактивен и луксозен мраморен плод в цвят бургунди, който откриваме в трапезна маса Матео, а също и в модела кухня VVD на производителя Dada, част от Molteni Group. Изчистените форми с плавни извивки, вдъхновени от природата, и тази година заеха почетна позиция. От вътрешните пространства на Калигарис, Лаго и Флу до екстериорните мебели на брандовете Кетал и Роял Ботания. Органичните извивки създадаха усещане за изключителна хармония и уют.